съм прав. Нали? Не искам и да звуча като някакъв лош пророк, ама за всички съм прав. И за Алтетрит, и за и кошара, за никой, за 90% от българските стримърчета, дето се чудят по какъв начин да лъжат, да мамат, да крадат, само и само да имат някой лев. Не им пука там, че мамат, че правят схеми. Ау, майката, бат. Трагедия. Наистина стигнахме дъното на младото поколение, което един ден ще управлява тая и държава. Аз няма да бъда жив. Не, аз мога да съм жив, но вече ще бъда дърт. За всичките Преслав, Нико, Слави от Даклашер, всичките са едни мошенници. Крадат, лъжат, мажат само и само да изкарат някакви пари, да имат власт, някаква не власт, да имат някакви гледаемост, някакви фенове. Това са хора жадни за власт. Това са хора, които искат да бъдат разпознаваеми и са готови да си продадат собствените си деца и майки и само да стигнат. Че лъжат, че мажат, ще крадат, ще правят схеми, само и само защото иначе никой в реалния живот не ги поглежда. Защото това са хора без грам самочувствие. Слави е същия. Открадна на това момче, сваля, видя, качва ги, хем знаеше на такова, само и само да бъде на хората и в устите. Просто са едни мошеници. Това е баца. Тая и държава свестен няма. Много са малко. А и те, които са свестните, ги знаят малко хора. Не си ли измамник, или зач, подмазвач, не, псуваш го това днес, утре сте първи приятели, след това го... И му всички са такива. Олигофрени, бат. Това са. Те защо ме мразят мене? Защото им казвам истината. Един свестен и човек това няма и да го прави. Да стои в очите и да те лъже из години. Не мога и да го направиш. И то да лъжеш деца. Което е такъв грях. Деца да лъжеш. Дечицата, бе. Те гледат да ги лъжиш само и само да мога да изкараш от тях пари, да кажеш, че това е твое. Пишел книги, ония пише книги, колкото аз правя филми в Холивуд. Абе, бей от тук, бате. Моля ти се. Всичките са един долу дрейки. Фани единия, удари другия. Мамат ги без да им дреме, бе. Това е такъв грях. От Богония вика, аз ви написах книгата The Clashers. Ма каква книга пишеш ти? Ти да не си професор, да не си научен и сътрудник, бе, бате, какви книги? Ти ги взимаш от интернет фактите и просто ги слагаш книга. Ти не си е написал. Някой хора някъде е бил, изследвал историята, пирамиди, България, еди какво си. Къде си е писал ти? Моля ти се. И аз мога да ти изпринта 20 книги и да ти кажа натуралката, едишън аз да не съм бил на едно от тези места при живота ми. И децата го гледат. Знаеме какви ги гледат тях. Какви са им феновете. Невръстни дечица от 6 годишна до и 15. Още лапенц, дето ни имат работа, ни имат такъв, ни нищо. Те ги интересуват таки. Това е най-лесно. Аз това казах. Едно дете много лесно може да бъде и подмамено, измамено. Всичко зависи от родителите. Те са контрола, който виждат кой гледа, защо го гледаш и ти да кажеш, татко, това не става. Мамо, това не става. Тоест, майка ти да види на кой си фен. Така е. Аз не казвам, че мене трябва някой и да ме гледа. Аз не го правя за това, мене ми е през кура. Ама те са с милиони абонати. От тях, да кажа, едно 70% са купени. Излезнаха разни сайтове в TikTok, фирми, които продават. И една жена каза, че няма една известна личност, който да не си е купил хиляди последователи в YouTube и в TikTok. А вие мислите, че той има 1 милион истински. Знаеш кога има 1 милион истински? Всичко е 70% е купено. Само да му се дигне канала. Всичко правят така. В TikTok купени абонати, канали му, всичко се продава, човек.
Ма той муба може и да ти каже, че утре ще си купа летяща чиния и ще отида и на Марс и да живеят. Те много ако го служиш, бе. Всички са един долу дренки. Няма, не дейте да мисли, че това са свестни хора, бе. Един няма, бе, човек. Един няма, който да е човек, бе. Всичкото е пошло с курви, буклуци, педофили, измикляри, дето по цел ден са в тях, нямат семейства, нямат деца, няма нищо, само чукат някакви малки курви, дето им се връзват и на акъла. Не дейте, моля ви се. Един няма, бе, един човек няма, който да го му кажеш, да му стиснеш ръката, бе. Си продадат душичката, бе. Семейството ще си продадат само и само да могат да изпъкнат, бе, хора. Не ги ли виждате, бе? Не моля и да се усетите, че това са букуци, това не са хора, бе, бат. Такъв ли искаш да имаш и баща? И като клошара ли искаш да имаш баща? Искаш баща ти да изкарва пари на всяка цена. И всички да кажат, той измамник. И като ти дадат 100 факта какво е правил и ти не мога да кажеш гък. И за какво ти е това? За тъпите, пусти и пари. Стига, моля ви се. Всичките се взеха за бизнесмени, за някакви селени от някакви села. Абе, бегай, бе, човек. Оня не го знаеш и със средно ли е, бе. Бегай, бе. Акъл нямат за 5 стотинки. Ама са хитри, да. Това мога да кажа, че са хитри. Безкруполно хитри. Но иначе като седнеш с него и се държи на по 20 и плюс 30, се държи като 5 годишен. Нема нищо мъжко в него, бе. Седи и ти говори на англо-български олигофрени с всички. Като седне с тях не мога да хванеш една тема. Оня един мисли за скачане, трети за пето, чудат се какво да правят, само и само да изкарат пари на всяка цена. Хубаво е, имаш някакъв бизнес, стримър си, добре, ама, бате. Моля ли ти хората и да ги лъжеш, бе? Само и само да изкараш от тях пари. Каквото искаш пари. Книги, какво ли не правиха, бе, бате? Как си ги взимат? Аз не знам, спонсори, теглят заеми, те да ги знам. Всичко е 99%, честно кам, 99% и са на кредит. 1% да има от тяхни спонсорства и да са изкарали пари. 99% всичко са кредити, бате. Оня си мисли, че вече целият свят му е в самите крака. Това е. Бедният човек, който е бил беден, като се види в и пари, откача. Нали, за това казват. Дай му населянина и пари, му гледа и сеира. Ма не ме интересува Zen Master, бе, хора. Не ме интересува дори 5 милиона евро е така да ти ги изкарат. Негови са си, бе, брато. Ко ме интересуват тези хора? Единственото е, че той кара без винетка. Нема и пари да си купи винетка и реве, защо няма вече събове. Имал пари. Какви пари имаш, бате? Той живее в дупка. Не дейте така. Има пари. Всичко е взел и на заеми, и на изплащане, и сега ще му вземат и коли, и всичко оня, и ще остане и да спи в дюшека. Имал пари. Къде има пари? Къде виде то да има кинти? Откъде ти знаеш, че той има кинти, като всяка банка дава вече заеми? Ипотекирал си е примерно къщата и си е взел 2 коли. И това е. И живее в някакъв гараж. Къде имаш пари, бе? Вие знаете ли хората с пари какво правят, бе? Правят си ремонти, строят и не живеят в гаражи. Бегайте, не дейте такива неща. Има ли пари? Вие не сте срещали хора с пари. Хората с пари ходиме на екскурзии, правим си ремонти. Не искаме събове. Не спиме по 24 часа на стрим, за да чакаме. Това не са хора с пари. Това са... И да не казвам какви са. Снимали пари. 5 стинки нямат джоба. Те, че ги бием из пари от тук и до Варна. И не мога ги изхарчиме. Бе, ги имали пари, те. Пари. Изкарал е 20 000 лева. Това е. Той ако си заложил къщата, да. Той е направил и ремонт, отишъл на една екскурзия, а са виси 24 часа. Бе, не дей така, бе, пич. Лъжат и мамът, бе. Немат ни семейства, ни си изкарали пари, ни ги виждаш как ги харчат, всичко е някакви думи.
Гогича и той ги дрънка някакви измишлотини. Ремонт. Аз направих на 2 стаи за 35 000 лева, бе, човек. Апартаменти имам 3, на всички съм правил. Фарил ли съм себе? Кога си ме чул аз да ти казвам, освен за моят ремонт в сегашния парк? Кога си ме чул аз, когато съм ти казал къде съм ходил, къде съм харчил пари, къде, какво, що? Да, има заложни. Колкото аз имам 3 летящи и чини и ги дам и под найем, бат. На извън земните. Айде, стига. Стига вече. Стига детинщини, стига глупости. Ти ще седиш 24 часа на стрим, ще имаш зала. Абе, бате, вие имате ли някакви психически отклонения? Вие виждали ли сте човек с пари, който да виси 24 часа и да ти се моли на стрим да му дава събове, бе? Абе, не дейте така, бе, стига, моля ви се, бе. И то не е бил негов, може да е бил някакъв управител там. Ти ако имаш заложни къщи, ще седиш ли в котчината с чупените столове, бе? Абе, не дейте, моля ви се, бе. Стига вече, бе. Започвам и да се дразна, бе. Не може да сте толкова наивни и тъпи, бе. Казах ви, ще ви лъжат парите и ще ви вземат, вие ще си мислите, че са богове. Хванете малко и се осведомете, гледайте, използвайте това зрение и този мозък, бе. Не дайте така да се стигат, как може да са толкова лековерни, бе. Има ли пари, па ще ми стриват и ще, бе, бегай, бате, че стоиш. Оня мога да ги е взел, да си заложил заложните къщи, да си купи 2 коли, само и само да се напабе. Бегай, такива съм ги ял и съм ги пил. Нуба, има ли какво да прави? Има и приятели, нещо там да излезе, да се събере. Жалко е, бате, така е. Кой каквото си го направи, никой друг не може да му го направи, са казали старите хора. Така че гледайте и да не сте като тях. Това само мога и да ви посъветвам. Бъдете общителни, добри хора и винаги няма да останете никога сами. Като който е честен и е свестен, няма как да остане сам. Чуй сега. Аз не искам да бъда прав. Аз не съм съдник. Аз виждам това, което вие ми пращате. Вие ми го пращате. Аз не ги гледам, не ги следа тези хора. От това, което виждам и вие ми го казвате, на мен ми стават пределно ясни тези. Не съм дете и на 46 съм. Аз съм цял живот съм бил около хора с пари и с вас покрай родителите ми. Много добре знам един човек, който има какво прави, а този, който няма, как се прави, че има. Виждал съм ги. Прави се на големия мъж, отидеш и му искаш 500 лева, ония ги нема, бат. Нема ги на куп. 500 лева. 1000 лева, 10 000. Оня не ги е виждал. Всичко продал, заложил, направил, само и само да кажат съседите, нали? Виж го, той има пари. Моля ти се. Цел живот съм виждал всякакви такива хора, дете се викат, това, бият се в и гърди, ти искаш му 1000 лева, му кажеш, бате, ти имаш пари, он вика, немам. Вика, бате, нямам. Как нямаш, нали? Колите, няма. Показва ли ви го ремонта? Защото аз това, което ми прати монстъра, те живеят в дупка долу. Спът и по земята. Искаш да кажеш, че ти ще имаш ремонтирана къща и ще живееш в гаража си и ще спиш и по диваните. Качи ли аз и да направя апартамента луксозно и да спа в друг апартамент на земята. Нека, да бе, като я вземе, и аз такива много знам, които гледат и аз си го купа и после вика, взех си една от Kaufland за 200 лева. Вика, она е много прехвалена. Аз, дето ми струват електроуредите над 10 000 лева, какво съм ви казал? Един човек, който е честен и откровен и казва, отивам да си купа това. Взех ли си най-скъпия хладилник? Взех го, Лепхер. Моя кум каза, купи Лепхер, Крис, имаш пари, няма да си разочарован, взех го. Взех ли и на горение най-новата печка? Взех я. Взех ли най-хубавата и пералня в топ 3 в цялата страна? Взех я. Показал ли съм всичко? И показах ли ви ремонти и всичко, Каквото съм казал, трябва да го покажа. Така е. Като много дрънкаш, хората искат да видят стримър си. Като си стримър и си понасяш и последствията.
Защото така всеки може и да ти дрънка. Излизам ли с пари? Показвам ли ви всичко какво взимам? Не само на думи. Така и трябва да бъде. Така и трябва да бъде. Като кажеш нещо, поне гледате хора, нали, очакват от тебе това, което си казал и да го видят. А не просто да си дрънкаш. Правя там, ама аз спа тук в гаража, иначе спа. Но съм си направил за 2 милиона лева. Нахова и кухня за 1 месец. Видяхте в нас за около месец. Стана, там имах някакви грижи с единия майстор, би го и го изгоних. Нали, после дойде друг и се свърши. Пак се забавихме, но ето, си го направих. Ето, взимаш камерата, виждат го всички. Кой му харесва, кой не му харесва, все едно. Важно, че ти си дава една сума пари, то много пари. В момента, за съжаление, всичко скъпо, ефтино няма. И така. Няма да ти каже. Няма да ти вземе телефона и да ти отвори. Защото те е лагал. Когато лъжеш, затова са казали, на лъжата краката са къси. Рано или късно хората ще те напират и ти как да вземеш телефона и да видиш там празните стени и всичко изпо такова. И не удисват. Какво ги правиш? Не са само те. Аз не говоря, че само мастера и нокливъра са такива. Мога да видите вашия живот такива много хора. Знаете ли колко съм слушал? Тук аз това, баща ми, майка ми, това, онова, отидеме някъде и он я вика, дай ми назаем да си плата сметката. Ти представяш ли си? Давал съм пари на хора да си плащат сметките, иначе пред нас изкараха милионери. И аз, дето никога не съм говорил на хората, те знаят кой е татко ми, общо взето приятели, познати, аз не съм го крил са. То не е нещо за криене, какво да крия. Аз не съм си избирал семейството и родителите, така съм се родил. Ма никога не съм седал да кажа, ти знаеш колко пари имам в джоба, бе, копеле, ти си нищожество. Знаеш нашите какво имат, бе? Седеме си, хапваме, смееме си, правиме си шегички и он почва там да ръси какво що и след това вика, бате, дай, че не съм си взел портмонето. Те съм ги виждал през годините много. А затова много мраза такива нещастници, мошенници, тънколъжци и някакви такива измекляри. За какво са ти тези хора? За какво ги гледат? Какво от този човек могат да вземат? Освен да лъжете и да мажете. Ако сте такива, да, вие сте за този стрим. Ако не сте, ако искате да бъдете честни хора, да създадете семейство, да се усмихвате и да правите и добро, не сте за там, за тези стримове. Вижте, он го пише Пестин човека двама пишат, бе, човек. Всички са така. Преслав от сутрин и до вечер стои стримва, брат, то Майнкрафт и разни е такива. Пише 600-700 човека, 10-20 пише. Къде са с другите 680? То вече ми писнава. То е очевидно, ама ти не мога да кажеш на едно малко детенце, него го кефи човека, как да му кажеш, че от децата прави. Това ли му е свестното? Това ли са тези хора, дето един ден ще застане, ще кажеш, на то му бях фен? Стойностните хора тогава, когато някой прави нещо за вас, когато някой прави нещо за другите, да кажеш, този човек си струва, не знам, аз така го разбирам. Аз не ги гледам, не ги следвам, нищо такова. Монстъра влезе и той така в някакъв фут гледа нуба, пуска ми клипчета. Ходи, гледа Zen Master, показва ми скриншоти. Аз не ги гледам тези хора. Не разбирам. Не се интересувам. Аз като някой ми е неприятен, не се интересувам. Дори с извинение дали е жив. Не ме интересуват, бе, хора. Просто не ги искам те, въобще не ги чувам, не ги виждам. Имам си достатъчно реални неща, за които мисля. Ще гледам аз някакви хора и ще им обсъждам защо спът там, какво са си купили, какво AMG има. Знаеш колко ме интересува. Ти знаеш какви са, има приятели и баща ми с къщи за по 100 милиона евро в момента и по 20-30 автомобила. Да си ме чул и да ви вода там и да ви разправям какви приятели има и какви аз познавам. Той е купил някакви 2 коли стари и на изплащани си мислят за баровци. Не дейте така. Значи не сте срещали хора наистина с пари. Хора, които даряват стотици хиляди левове и не ти искат като отидете някъде сметка и да им плащаш и не карат и без винетки и не ви правят фишове за 2000 лева. Това е тази къща. Боже, ти не знаеш какви къщи хора. Палати имат, бе, човек. 400 декара имат дворове, бе, бате. Това не мога да го видиш. Вътре с гори, басейни, кони бази имат вътре.
Вие нищо не знаете, бе. Не мога да разбера, вие се мислите, че те имат пари. Смешни сте. Тези хора нямат пари. Те изкарват някакви къси. Не са богати. Богатите хора нямат една кола. Богатите хора наистина имат по 20-30 коли. Имат къщи в половината страни. Така че ако трябва да говорим наистина за много богати хора, те не са. Те тук в блока ми имат повече и коли. Ако трябва да бъдем честни, отколкото те. Мога да не са AMG-та, ма са нови. Нали? В блока ми има хора, има един старец с 3 автомобила. 3 чисто нови Тойоти. Не една, не две, има 3 еднакви. Еги, тук. Авенсис. И на 70. Взел 3 от магазина за него, за това и така. Не дейте, моля ви. В блока ми има хора, които са такова. Имали пари. Аз като знам какви хора, какво правят, бате. 30 000 лева за тях да си направи. Това са нищо. Са нищо. Просто са качели днеска са ги изкарали. Все ми едно да ви са хуй, просто ти казвам, не сте ме чули, аз това ви казвам. Едно е да правиш шоу, едно е да се правиш малко на такова джиджи-биджи, да бъде контент, друго е вече и да говориш, че ти имаш много пари. Ти нямаш много пари. Ти искаш да имаш много пари, но ги нямаш. Имаш ги в GTA, в ролплея. Там си купуваш всяка една кола, която никога няма да имаш. Не казвам, че никога сега няма да имаш. Нали? Всеки един път може да е много долу, после да стане много горе, който такъв е живот. Аз се радвам на хората, имат си пари, направили са ги, какво да кажа? И да плача, и да ги мразали, че имат пари, какво да направя? Имат си кеф, като са свестни. Моят приятел има най-новото RS, баща ми има SQ7, те са фенове на Audi горе в Драгалевци. Да сте ме чули, аз да ги псум, да кажа те нещастници, колко пари имат мамицата им, нали? И аз мога да си купа ново Audi, да. Ама не го правя, защото аз нямам къща в Драгалевци и собствени гаражи, така че сега съм в Люлин. Няма как да си купа и да ми стои там пред Бог. Все едно. Така че, нека да не говорим за хора с пари, защото е смешно. Децата се радват, той е купил едно AMG, което не се знае дали истинско AMG, аз не вярвам, защото в момента да правят всичките, това Audi A6 мога да направя RS6. Вкарвам, тук сменят и тавани, мавани, предни брони, фарове, всичко се преобразува, става точно като RS6, ама е 3,2 бензин. И така че вече какво ли няма. Всеки втори толкова Power не са и произвеждани в Германия, колко има в България. Всеки втори с BMW M-Power бат. Всеки втори тук с Audi е колатор. Всеки втори с Мерцедес и купат едни брони, сложат едни китайски дифюзори и слагат AMG. Вътре 2 и колко дизел. Не, знаем ги са. Няма нужда да се хвалим. Че има хора с пари, има хора, които си купуват и си коли, но те са рядко. Те струват наистина вече много пари. Българите сме много силни на кредити. Теглят кредити и почват там, фърля, свършат парите и почват от банката. Здравейте, вноската. Ма вие стеглихте една голяма сума пари, 70 000 евро. Ама нали изтеглихте, кога ще ги връща? До тук бе. Вземат им къщите, вземат им автомобилите и след това почват ни да реват колко скапана държава живеем. Ми бате, така и като теглиш заеми. Трябва да ги връщаш. Никой не ти ги дава, че имаш много красиви очи. 63, да. Всичко правят. Че има, наистина, има си хора са си купили, което е вала. Аз се кефа на коите коли. И аз съм мъж. Кефа се човека слезе, дали е млад, дали му е взел татко му, все ми едно. Имат пари, взели са си. Евала. Кефи се на автомобила. Аз не го познам той вътре в него. Но за какво да го мраза, че той има? Смисъл, представя си живота и да ти мине в мразене на чужди хора, защото те имат, а ти нямаш. Ти представя си въобще за какво си ти на този свят? Да мразиш всеки или какъв е този живот, който един човек такъв живее? Мрази всеки, защото той си изкарва, ходи на екскурзии, щастлив е. Щастлив е, човека си го е направил, така му е било писано. Ти си нещастник и си останеш нещастен. Сам и знам и си един приятел, който му дължиш вече пари. И той може и той да не ти е приятел. Така е. Затова, че някой има
пари не го мразете. Радвайте му се. Човека си успял. За какво трябва да го мразиме? За какво трябва да го кълнеме и да го псуваме, че ти нямаш, а той има. Така е в живота. Винаги някой ще има, друг ще няма. Това е живота. Цвикнете с това нещо, бе. Вие как ще живеете? Там ще гледате всеки какво има и ще седите и вместо да живеете вашия си живот, вие изживявате чуж живот. Просто не мога да го променя. Сега, примерно, тук има някакви 2-3 скъпи автомобили, аз да хода и да им кажа, ей, бокуци, как сте ги взехте тези коли? Ти представяш си, аз вместо си мисля за моите неща, ще мисля за някой друг човек. Това дали е български менталитет, дали е наша черта, нали, дето казват старите хора, аз да съм и добре вуте и да е зле, само и само ти да си окей, ще правиш, ще струваш, нали? Не знам, аз значи не съм чист българин, защото аз въобще така не мисля. Аз се радвам на всеки, който евала пич, купил си костюм, аз имам в мене 20 лева, он си е купил и костюм за 10 бона. Така е, батърце. Свиква с това нещо, да те смачква, но това е живота. Ти не можеш да си всеки втори. Няма как да си Бил Гейтс или да си Илон Мъск или да си Бог знае който и да е там. Те са си те. Правят си хората, струват си, ниме леки и техния живот не е хубаво да си милионер, нали? И някакви такива, така че и това не е много окей. Живей си спокойно и това е. Живей си каквото имаш. Мога да караш автомобил на 20 години, 30 години. Мога да караш чисто нов автомобил, но бъди човек. Бъди човечен. Това е по-важно няма. Бъди човек с хората, с приятелите, с съпругата си. Не я би, не ходи да изневеряваш с всяка втора, защото тя имала цици, а твоята жена няма цици, но ти си лягаш и казваш колко много я обичаш. Бъдете хора. Всеки ще излъже, Това е ясно, ние сме хора. Но уважавайте всички. Правете добро, като видите някой в беда, не го подминавайте да го снимате за TikTok, а наистина отидете и му помогнете. Това ни прави хора. Това не те прави да си богат и да караш AMG и да се правиш, че имаш пари, па всъщност да нямаш и стават едни врътки, едни схеми, едни детинщини. Просто те натоварват това, вместо да такова. Аз не знам. Аз затова се чуда как вие, примерно някой ви пише, виж го, то е някакви клюки. Какво ти пука човека, какво има и какво няма? Кой си ти, че ти да му дадеш настройка на хуя, дали той има и той няма? Ма ти нямаш ли твой живот? Нямаш ли приятелка? Нямаш ли приятели, майка, баща, братя, сестри? Не ходиш ли на работа? Там има грижи. Какво гледаш оня? Те от нуба и научават английски думи, да. Всичко е много елементарно в този свят. Човек просто трябва да знае 5-6 основни неща и всичко ти излиза окей. Да, нямаш пари, добре, нямаш, стяга се и гледаш и да си бачкаш и да изкарваш. Не ходиш да искаш, не е хубаво да си иска по принцип. И пари човек сам трябва да се оправя, защото свикнеш ли на лесното някой и да ти дава е друго. Човек трябва сам да го направи, защото един ден оставаме сами, няма ги мама и татко, няма ги никой, оставаш сам. Затова ви казвам, не дейте мислете за тези зен мастери, тези глупости, гледайте си вашия живот. Намерете си жени, които да ви родят дечица, да си гледате вашето семейство, защото родителите всичките са до време. Аз съм на 46, нашите са над 70. Всеки ден аз се радвам, че нашите са живи, защото още ги виждам. Още ги виждам. Защото когато ги няма, аз оставам сам с съпругата ми и с детето ми. Ако нямам жена и нямам дете, аз оставам сам като куче. Колко ти да чукаш някакви курви да идва там такова и като стана стар, няма кой да ме гледа. Няма кой да ми каже, татко, как си. Затова ви казвам, стига вече с тези хора, мислете за вас, никой няма да ви и погледне. Никой няма да му пука дали имате или нямате. Стига сте гледали чуждите животи, гледайте вашия да го развиете. Поне това мога да ви го кажа и като мъж на 46. Пари дали имаш скъпа и кола, все едно. Автомобили са тенеки. И да караш най-скъпото, какво е това? Аз нямам и търпение да отида вкъщи, да си гушна детенцето, което е бебенце и да мириш и да те погледне твоята плът и кръв, твоите гени на прародители. Това е най-скъпото и ценно нещо.
Не ме интересуват в момента наистина автомобили, ни нищо. Направи го изцяло, ремонта не, защото с нелката не мохме живеем. Нас ни пука. Направи го и заради нея. Като влезе, да влезе в хубав дом, в чист дом и така нататък. Важното, че аз се грижа за детето, за и жена си и за своя дом. Нито искам от вас пари да ме храните, нито седа по 24 часа, нито правя схеми и с събове. Здрасти! Нито правя схеми с някакви събове, нито нищо. Айде, моля ви се. Радвам се и че не съм и такъв от тези. А че поне имам някакво достойство, някакъв акъл и не ме е срам. Аз не знам те там как живеят и как псуват и по цяла вечер.